Пустинята не е просто горещо място, покрито с пясък. Това е само част от картината и в много случаи дори не е най-опасната част. По дефиниция, пустиня е всеки регион, който получава по-малко от 250 мм валежи годишно. Някои пустини са парещи, някои са замръзнали, някои са химически токсични, някои са превърнати във военни зони, но всички те имат едно общо нещо. Те тласкат човешкото тяло към неговите граници, а в много случаи и отвъд тях. Склонни сме да мислим за пустините като за празни, но празнотата сама по себе си е вид опасност. Няма вода, няма подслон, няма помощ, няма място за грешка. Днес ще пътуваме през 10-те най-смъртоносни пустини на планетата. Това не са просто сурови пейзажи. Това са места с документирани записи за смърт, изчезване и оцеляване, въпреки трудностите, които повечето хора никога не биха опитали да преминат. Пустинята Сахара, Северна Африка. Сахара е най-голямата гореща пустиня в света. Тя се простира на приблизително 9,4 милиона квадратни километра, покривайки по-голямата част от Северна Африка и обхващайки 11 държави. За да се постави това в контекст, тя е приблизително с размерите на континенталната част на Съединените щати. Дневните температури редовно надвишават 50 градуса по Целзий в най-горещите месеци. През нощта същите тези температури могат да паднат близо до нулата. Пустинята получава по-малко от 25 мм дъжд годишно в по-голямата част от вътрешността си. Половината от нея получава по-малко от 1 инч годишно. Сахара не убива само от жега и дехидратация, въпреки че и двете са постоянна заплаха. В продължение на десетилетия тя е и един от най-опасните миграционни коридори на планетата. Хиляди хора се опитват да я прекосят всяка година, движейки се от субсахарска Африка към северноафриканското крайбрежие. Въоръжени контрабандисти, трафиканти на хора, банди за отвличане и екстремистки групи действат във вътрешността и връста. Международната организация по миграция е документирала хиляди смъртни случаи по миграционните маршрути в Сахара, а изследователите смятат, че реалният брой е много по-висок, тъй като повечето от загиналите във вътрешността на пустинята никога не биват открити. Пясъчните бури в Сахара могат да намалят видимостта до нула в рамките на минути и да продължат с дни. Пясъкът, носен от тези бури, не е нежен. Той оголва откритата кожа, запушва двигателите, затрупва превозни средства и деактивира навигационното оборудване. Сахара е дом и на скорпиони, кобри и варани. Източниците на вода във вътрешността на страната са разделени от стотици километри. Човек без надежден водоизточник може да умре от дехидратация в рамките на 3 дни при пикови летни температури. Сахара е достатъчно обширна, че цели операции по издирване на изчезнали хора са се върнали празни. Тя пази мъртвите си тихо, под пясъка. И за разлика от много други опасни места по този свят, никой не е построил ограда около нея. Тя просто си стои там, отворена и огромна, чакаща. Пустинята Данакил, Етиопия и Еритрея. Пустинята Данакил обхваща приблизително 137 000 квадратни километра в североизточна Етиопия, южна Еритрея и северо-западен Джибути. Тя се намира в Афарския триъгълник, геоложки регион, където 3 тектонични плочи бавно се раздалечават. Град Далоу, разположен в Данакил, държи рекорда за най-висока средногодишна температура, регистрирана някога за населено място на Земята. Средната годишна температура между 1960 и 1966 година е била 34,6 градуса по Целзий. Най-горещият месец е средно 46,7 градуса. В отделни дни температурите редовно надвишават 50 градуса. Пустинята се намира на повече от 100 метра под морското равнище. 3 тектонични плочи, които се раздалечават под нея, са направили Земята геологично нестабилна. Има активни вулкани, един от които, Ерта Але, съдържа едно от малкото непрекъснато активни лавови езера в света. Под повърхността магмени камери захранват гейзери, кипящи киселинни басейни и димящи пукнатини, които изтласкват сяра и хлорен газ във въздуха. Серните горещи извори на Далоу са толкова киселинни, че по краищата им редовно се откриват мъртви птици и насекоми. Водата е отровна при контакт. Дишането на въздуха близо до изворите за продължителни периоди причинява тежки респираторни увреждания. National Geographic нарече Данакил най-жестокото място на Земята.
Учените са пътували до тук през последните години не за да изучават самата пустиня, а за да открият форми на живот, които могат да оцелеят в нейните условия. Бактерии, открити в киселинните басейни на Далоу, предизвикаха сериозни дискусии сред астробиолозите за това дали подобен живот може да съществува на други планети с екстремни условия. Афарският народ живее в и около Данакил от векове и се е адаптирал към него по начин, който външните хора просто не могат да възпроизведат. Около 750 солни миньори работят в депресията годишно, добивайки и транспортирайки сол с камилски керван през терен, който би бил смъртоносен за повечето неподготвени посетители. За всички останали оцеляването в тази пустиня, без значителна подготовка и въоръжен ескорт, е въпрос на часове, а не на дни. Сепаратисткото насилие от въоръжени афарски групировки е отнело живота и на пътешественици в региона, добавяйки човешка опасност към геоложката. Пустинята Атакама, Чили Атакама, е тясна ивица земя на Тихоокеанското крайбрежие на Южна Америка, простираща се на приблизително 1600 км по крайбрежието на Чили между Андите и Тихия океан. Това е едно от най-сухите места на повърхността на Земята. Някои метеорологични станции в Атакама не са регистрирали никакви валежи през цялата си оперативна история. В определени части от пустинята не са паднали измерими валежи от над 400 години. Средногодишните валежи в най-сухите централни райони са по-малко от 1 мм. Тъй като получава толкова малко дъжд, Атакама почти няма биологичен живот в най-сухите си части. Няма насекоми, няма растения, няма животни. Изследователи са използвали части от нея, за да тестват марсоходи, защото средата се смята за най-близкото до повърхността на Марс, нещо, което съществува на Земята. Комбинацията от екстремна надморска височина в някои участъци, достигаща на 4500 метра над морското равнище, и пълната липса на вода прави Атакама една от най-физиологично враждебните среди, в които човек може да влезе без специализирана помощ. Височинната болест, дехидратацията и UV-лъчението от слънцето на голяма надморска височина са постоянни заплахи. Озоновият слой над Атакама е достатъчно тънък, че слънчево изгаряне може да се получи в рамките на минути след директно излагане. През 1972 година самолет на чилийските военно-въздушни сили, превозващ 45 души, се разбива в Андите в покрайнините на този регион. Оцелелите, които се опитват да излязат за помощ, преминават през терен, близък до условията на Атакама. Отнема 72 дни преди последните оцелели да бъдат спасени, като до тогава 29 души са загинали. Атакама крие и друго измерение на опасност, което повечето пустини не притежават. Тя е била използвана като място за погребване на човешки останки по време на режима на Пиночет в Чили през 70-те и 80-те години на миналия век. Телата на хора, насилствено изчезнали от военното правителство, са били отвеждани в най-отдалечените части на пустинята. Съдебни експерти все още търсят останки в сухата почва, защото изключителната сухота запазва телата в продължение на десетилетия без разлагане. Пустинята е пазила тези тайни дълго време. Някои от тях все още не са разкрити. Арабската пустиня, Арабският полуостров. Арабската пустиня обхваща приблизително 2,3 милиона квадратни километра в по-голямата част от Арабския полуостров, обхващайки Саудитска Арабия, Йемен, Оман, ОАЕ, Катар, Кувейт и Йордания. В нея се намира Руб ал-Хали или Празният квартал, най-голямата непрекъсната пясъчна пустиня в света. Само Празният квартал покрива приблизително 650 000 квадратни километра. Температурите през лятото редовно надвишават 50 градуса по Целзий, като някои регистрирани максимуми достигат 56 градуса. Пустинята почти не получава валежи. Вътрешността на Руб ал-Хали е толкова отдалечена, че дори съвременното GPS проследяване и сателитната комуникация не елиминират опасността от прекосяването й без подкрепа. Теренът на арабската пустиня не е еднороден пясък. Големи участъци са скалисти, прорязани от хребети и имат джобове с плаващи пясъци. Дивите животни, адаптирани към средата, включват кобри, пепелянки, скорпиони и хиени. Всички те могат да убиват. Пустинната жега се обръща с драматична скорост през нощта. Температурите могат да паднат с 30 до 40 градуса между обяд и полунощ. Пътешественик, неподготвен за двете крайности, е изправен пред опасност и в двете посоки.
Бедуинските общности са се ориентирали в тази пустиня в продължение на хиляди години, използвайки знания, натрупани през поколенията. Бедуинското разбиране за това къде има вода, къде може да се намери подслон и как да се разчитат пустинните шарки е изградено през поколенията. Аутсайдери, които са се опитвали да прекусят части от Руб ал-Хали без задълбочена подготовка, постоянно са го подценявали. Няколко самостоятелни опита за преминаване през 20 век са завършили с спешни евакуации. Само шепа хора са завършили пълните прекосявания на празния квартал пеша. И всеки от тези опити е бил щателно подкрепен. Пустинята Такламакан, Китай. Смята се, че името Такламакан се превежда от уйгурски, като нещо близко до «влизаш, но не излизаш» или «място без връщане». Независимо дали този превод е точен, репутацията, която описва, е вярна. Такламакан обхваща приблизително 337 000 квадратни километра в района на Синцзян в северо-западен Китай, което я прави най-голямата пустиня в Китай и една от най-големите пясъчни пустини в света. Тя е почти изцяло заобиколена от планински вериги, които блокират достигането на влага до вътрешността на страната. Годишните валежи в Такламакан са по-малко от 10 мм в повечето райони. В някои части падат до по-малко от 4 мм. Пустинната повърхност обаче достига температури, регистрирани над 60 градуса по Целзий през лятото. През нощта, през зимата, температурите могат да паднат до минус 32 градуса по Целзий. Такламакан е пустиня на крайности без средно положение. Същият пейзаж, който гори през лятото, замръзва през зимата. Пясъчните бури в региона могат да покрият стотици километри и да продължат с дни. Пясъкът е изключително фин, прониква в дрехи, екипировка и бели дробове без особена съпротива. Вълци, отровни змии и диви свине обитават части от краищата на пустинята. Вътрешността е до голяма степен лишена от живот. Тя е била част от древния път на Коприната и костите на пътешественици, търговци и цели кервани са открити запазени в пясъците и през вековете. Няколко изгубени града от тази епоха са открити от археолози в Такламакан, погълнати от пясък и запазени от изключителната сухота, включително руините на Ния и Лулан. Те не са били изоставени, те просто са били застигнати от пустинята. Хората, които са живели в тях, не са я напуснали по свои собствени условия. Такламакан се е разширил и ги е погребал, а пясъкът е запазил техните вещи, сгради и кости в продължение на повече от 1000 години. Пустинята Гоби, Монголия и Китай Гоби често е описвана като студена пустиня, което изненадва хората, които приемат пустините за горещи. Тя обхваща приблизително 1,3 милиона квадратни километра в Южна Монголия и Северен Китай, което я прави най-голямата пустиня в Азия. Само около 5% от Гоби е пясъчни дюни. Останалата част е голи скали, чакалести равнини и планини. Температурите в Гоби варират от над 40 градуса по Целзий през лятото до под минус 40 градуса през зимата. В някои регистрирани случаи температурите са се променяли с повече от 30 градуса в рамките на един 24-часов период. Гоби е обект на екстремни метеорологични явления, наречени дзут, тежки зими, с интензивен студ и лед, които пречат на добитъка да достигне храна под снега. Тези събития убиват животни в цели региони и в миналото са причинявали масов глад в общности, зависими от скотовъдството. Пустинята е дом на усойници и пепелянки, бактрийски камили и снежни леопарди в планинските си части. Тя е и едно от най-богатите на фосилни находища на планетата. В скалните й слоеве са открити запазени яйца на динозаври, преисторически кости и цели преисторически екосистеми. Но Гоби, която палеонтолозите копаят през зимата, е същата Гоби, която достига 40 градуса през лятото. За хората без защита, както от жегата, така и от студа, Гоби не се нуждае от екстремно проучване, за да стане опасна. Само времето може да се промени от оцеляване до фатално в рамките на часове. Джудите са убили милиони животни в Монголия при документирани събития, а общностите, които зависят от тези животни, са се сблъсквали с условия на глад като пряк резултат. Пустинята Каракум, Туркменистан Каракум, което на тюркски означава черен пясък, обхваща приблизително 350 000 квадратни километра в по-голямата част от Туркменистан. Това е една от най-големите пустини в Централна Азия. Но каракумите притежават специфична характеристика, която ги прави международно разпознаваеми.
В района на Дервезе през 1971 година съветски геолози, сондиращи за природен газ, причиняват срутване на земята, което отваря голяма подземна пещера. Притеснени, че излизащият метан ще отрови околните общности, те я подпалват, очаквайки да изгори в рамките на няколко дни. Днес все още гори. Кратерът, който местните жители са нарекли «Вратата към Ада», е с ширина приблизително 69 метра и дълбочина 30 метра. Той гори непрекъснато повече от 50 години. Огънят се вижда от няколко километра разстояние през нощта и произвежда интензивна топлина в рамките на няколко метра от ръба. Отвъд кратера самият Каракум е сурова среда. Летните температури редовно надвишават 50 градуса по Целзий. Пустинята е почти напълно суха, а фините пясъчни частици затрудняват видимостта по време на бури. Пустинният терен предлага малко подслон и почти никаква естествена вода. Каракумският канал, един от най-дългите напоителни канали в света, е построен през пустинята по съветско време, но обслужва селско-стопански зони по краищата, а не дълбоко във вътрешността. Всеки, който се придвижи отвъд тези напоявани покрайнини, навлиза в пейзаж, който не е променил фундаменталната си природа от 10 000 години. Той не се интересува от съвременната инфраструктура. Антарктическата пустиня, Антарктида технически е най-голямата пустиня на Земята. Тя обхваща повече от 14 милиона квадратни километра, почти 2 пъти по-голяма от Австралия. В по-голямата част от вътрешността си получава по-малко от 200 мм валежи годишно, а на някои места едва 50 мм. Това я квалифицира като пустиня по всяко стандартно определение. Това е и най-студеният, най-ветровитият и най-изолираният континент на планетата. Най-ниската естествена температура, регистрирана някога на Земята, е измерена в Антарктида на минус 89,2 градуса по Целзий. Средните температури на платото през зимата падат под минус 60 градуса. Континентът няма постоянни човешки жители. Изследователските станции поддържат целогодишно научно присъствие, но там работи само обучен и поддържан персонал. Скоростта на вятъра редовно надвишава 300 км в час при силни бури. Измръзване настъпва в рамките на минути при екстремни студове. Белите слънчеви лъчи могат да намалят видимостта до нула и да дезориентират дори опитни полярни пътешественици за секунди. През 1979 година полет 901 на Air New Zealand, превозващ 257 души на обиколка на забележителностите над Антарктида, попада в снежна буря и се сблъсква с склоновете на планината Еребус. Всички 257 души на борда загиват. Няма оцелели. Стигането до Антарктида изисква прекосяване на пролива Дрейк, един от най-бурните океански участъци на Земята. Да останеш заседнал в Антарктида без подкрепа не е оцеляваща ситуация. Никой не е оцелял, изгубен във вътрешността на Антарктида, без спасителна помощ. Континентът не е място, което прощава. Това е единствената сушата на Земята, където не се е раждал човек и никога не е живял постоянно. Дори изследователите, които прекарват зимите в антарктически станции, описват психологическата тежест на пълната изолация, месеците мрак и температурите, които правят излизането навън, без пълна защитна екипировка действие, което може да убие за минути. Антарктида е пустиня в най-строгия технически смисъл. Тя е и най-екстремната физическа среда на повърхността на тази планета, върху която може да стои човек. Пустинята Мохаве, Съединени щати. Мохаве обхваща приблизително 124 000 квадратни километра в Калифорния, Невада, Юта и Аризона. В него се намира долината на смъртта, която държи рекорда за най-високата надежно регистрирана температура на въздуха на Земята – 56,7 градуса по Целзий, измерена на 10 юли 1913 година. Долината на смъртта държи и рекорда за най-високата регистрирана температура на земната повърхност от 93,9 градуса по Целзий, достатъчна за готвене на храна директно върху пустинното дъно. Мохаве е дом на гърмящи змии, чудовището Гила, един от малкото отровни гущери на земята, тарантули, скорпиони и планински лъвове. Пейзажът се променя бързо и без предупреждение, като се редуват пясъчни дюни, солени равнини, вулканични образувания и скалист каньонен терен. Дехидратацията в Мохаве може да напредне, без човек да осъзнае колко сериозна е станала. Сухата топлина изпарява потта, преди да може да охлади тялото, премахвайки обичайния визуален сигнал за това колко течности се губят.
Човек, който чувства само лека жажда при 10 градусова жега, може вече да е опасно дехидратиран. Калифорнийската част на Мохаве се е превърнала в едно от най-документираните места в Съединените щати за смъртни случаи в пустинята. Телата на хора, които са се скитали в пустинята, неподготвени или чието превозни средства са се повредили в отдалечени райони, редовно се откриват. Само през януари 2024 година останките на 6 изчезнали лица бяха открити в рамките на един месец в района на пустинята в Калифорния. Мохаве е и мястото, където през десетилетия са се случили десетки неразкрити изчезвания и убийства, а отдалечеността му го прави място, където доказателствата и телата могат да останат скрити с години. Пустинята, известна с рекордните си горещини, е и място, където хора изчезват безследно и не биват открити. Пустинята Лут, Иран. Пустинята Лут, наричана още Даште Лут, обхваща приблизително 50 и 1000 квадратни километра в източен Иран. През 2005 година сателитни измервания на НАСА регистрираха температура на земната повърхност от 70,7 градуса по Целзий в пустинята Лут, най-високата температура на земната повърхност, измервана някога на Земята от сателит. Теренът на Лут включва обширни солени равнини, полета от изсъхнала кал, наречени ярданг, изваяни в странни образувания от вятъра и открити чакалести равнини. Няма постоянни реки, почти няма растителност. Във вътрешните части на пустинята почти няма животински живот. Това е, в най-чистия смисъл на думата, мъртъв пейзаж. Топлината в Лут не е просто висока, тя е устойчива. Пустинята е подложена на екстремни температури не за няколко часа след обед, а в продължение на месеци през лятото. Ландшафтът абсорбира и задържа топлината по начини, които поддържат температурата на Земята, висока дори след залез слънце. В пустинята Лут няма градове. Няма пътища, които да пресичат най-дълбоката й вътрешност. Това е място, което няма инфраструктура за спасителни операции. Човек, който влезе в нея без адекватна вода, навигация и оборудване за аварийна комуникация през лятото, взема решение с предвидими последици. Лут се намира в регион, който е геологично млад и активно се променя. Ветровата ерозия е създала образувания, наречени ярданги, по повърхността му, някои от които се издигат на над 70 метра височина, изваяни от древни кални и солни отлагания от векове пустинни ветрове. Те правят навигацията трудна, а ориентирите ненадежни. Двама души, стоящи на няколко стотин метра един от друг, в Лут, в неподходящо време на годината, не могат да оцелеят. Топлината не идва само от небето. Тя се излъчва нагоре от земята под тях. Идва едновременно от всички посоки. Няма достатъчно големи сенки, които да помогнат. Пустинята Лут не е известна. Не се появява често в пътеписи или приключенска литература. Но заради суровата, документирана, измерена физическа опасност, тя е част от всеки сериозен разговор за най-враждебните места на Земята. Тези 10 пустини са разположени на 6 континента. Някои горят, други замръзват, някои и двете. Една е активно в пламъци. Но всички те споделят една и съща фундаментална истина. Това са места, където природният свят е създал условия, при които човешкото тяло, без подготовка и подкрепа, не може да оцелее. Пустините не показват опасността си. От снимка много от тях изглеждат неподвижни и почти красиви. Опасността е в това, което го няма. Няма вода, няма сянка, няма идваща помощ. А в пустинята, това, което го няма, е точно това, което ще те убие. След като сте видели всичките 10, в коя от тези пустини бихте се осмелили да влезете? Оставете го в коментарите и ако искате да продължите да изследвате най-екстремните и безмилостни места на тази планета, абонирайте се за Паралелни факти. Ще продължим.